Горд съм да представя първия японски футболист в ФК Пирин, Благоевград. Това, което бяхме разузнали предварително за Казуки, той го доказа с поведението си в последните 10 дена, откакто е в клуба и в първата контрола. Така че ние сме убедени в неговите футболни качества. Освен в неговите футболни качества, ние също сме убедени в неговите човешки качества и искаме така да донесе малко от културата на Япония. Всички знаете колко отговорни хора са, колко уважителни хора са. Така че ние искаме, освен качествата, които той ще покаже на терена, така малко да ни покаже и от културата на Япония, да ни научи на някои неща. Така че е добре дошъл на Казуки в ФК Пирин. Почти всички футболисти ще преминават през пробен период, за да може да се видят техните качества, да се види, да се прецени както техния менталитет, техния характер, така че искаме да ги виждаме в, както се казва, в екшън и след това вече да подписваме договор. Тук е момента да кажа, защото много от хората сигурно ще започнат да ни критикуват и да казват нали, няма ли в Пирин юноши, свършиха ли се българските играчи. Аз искам да ги уверя, че абсолютно всеки един от юношите на Пирин, който е показал, че има качество да играе мъжки футбол, е на подготовка с представителния отбор и в момента, в който покаже истинските си качества, той ще те подпише също договор с ФК Пирин. My name is Kazuki Takahashi. I'm from Japan, and I play as center midfielder. And last year I played in Sweden, and before I played in Romania, Finland, Montenegro, Spain. So I have been many different countries. I played maybe 8 years in Europe. So yeah, this is my career. About Pirin, I didn't know before, but I knew about Bulgarian football because of some Japanese player that who played in this country, especially Kohei Kato. He played in Beroe, and this was a surprise, but he also selected for national team Japan, so I had a good impression of Bulgarian football. I feel good in the team since first day I came here with the team, and I think everyone is so kind and you know, welcome for me, so I'm so comfortable from first day. Because of the COVID, I haven't, you know, go out that much, so I don't know about the city and the people from here, but yeah, when the COVID is, you know, okay, I will try to see the city and also culture of Bulgaria, food, everything. I will try to know everything from Bulgaria. I think I can show as a Japanese player some differences between, you know, small spaces, like in the small spaces, and also to create some goal chances. I know some dobre, dobro utro, desno, lievo, pravo, nazad.